Просто той е старши от Как се казваш? Какво значи има името? Какво правиш тук? Море. Зайчок да го прегласим. Може. Аля? Море правим. Какво ти се случи вчера? Не си спомням. Някакъв ден. Поредният ден. Който не го помниш с нищо. Те маля колко дни имаш това лято и не помниш. Се размиват един в друг. Да. Казваш? Ния. Какво правиш тук? Дошла съм да видя ей така. По принцип най-вече заради ей така, иначе ще да се прибера да спа. Ами, защото после евентуално няма да я видя известно време, ще ме е мъчно за нея. Какво правиш вчера? Вчера бях на работа и идвам направо от нощна смяна. Нещо интересно? Няма. За сега всичко е интересно. Как се казваш? Здрасти, Цецо. Така ли се казваш? Да. Какво правиш? Какво правиш тук? Гледам аматьорски волей. Закривахме лятото. Закривахме летния сезон. Как се казваш? Приятно ми е Семка. Защо си тук? Защо съм тук? За да чопля Семки. Какво правиш вчера? Какво се случи? Нищо не помня. Не искам да си спомням. Значи? А утре какво ще правиш? Това никой не го знае. Да се случи? Ами мама и тачи, ако ме пуснат, ще изляза. Къде? Ако не, морската ту, но е хубаво. Знаеш как е. Как се казваш? Нямам си име. Къде го изгуби? По трасет. Какво правиш тук? Пия бир. Какво правиш вчера? А ти кой си? Аз съм оператор. Какво правиш вчера? Какво искаш от мен? Какво правиш вчера? Пак си пиех бир. Какво ти се случи? Приспаме. А утре какво ще правиш? Не знам. Какво мислиш те очаква в утрешния ден? Копре, спри, това интервю.